Здравейте, мили съграждани! Здравейте, троянци! Преди всичко позволете да благодаря на организаторите на това вълнуващо събитие за поканата да сме заедно тази вечер. Много исках да дойда и да дам всичко от себе си, но за съжаление в момента дори и аз не разполагам с него. Нищо. Ще дойдат по-добри времена и ще се видим пак. Скоро. Както казвам често, може и да не съм роден в Троян, но сърцето ми е от Троян. Това се дължи главно на двама души. Майка ми Виолета и човека, чиято 100 годишнина отбелязваме и почитаме днес. В други ден се навършат 100 години и от рождението на баща ми Владимир, който е причината да познавам маестро Парушев. На 6 годишна възраст се озовах при него като първия му ученик по английски. Той вече беше станал учител по акордеон и ръководеше създадения от него няколко години преди това акордеонен симфоничен оркестър. Както е казал Ниче, без музика животът би бил грешка. С човек като Владимир Парушев сред нас, Троян, подобна грешка беше направо невъзможна. А ако продължим малко тази мисъл в друга посока, може ли някой от нас, учениците и колегите му, да си представи нашия град без него? Лично аз не мога и не искам и да опитвам. Този човек създаде толкова много. Оркестри, музика. А най-важното – хора. Между всичките му ученици, без изключение, има здрава и трайна връзка, уважение и приятелство. И в основата е всичко, което научихме от него. Разбира се, важна е и музиката. За някой от нас и най-важна. Преди години чух професионални записи на акордеонния оркестър няколко поколения след мен, направени в същата тази зала, в която свирехме всяка година и задължително изнасяхме премиерен концерт, т.е. с изцяло нова програма. Останах удивен от това, което чух. Плътен, убедителен звук и прекрасно ансамблово музициране, което би направило чест на немалко днешни професионалисти. Което говори красноречиво за уменията на Парушев при подбора, оркестрацията и дирижирането на произведенията. И свирене от аматьори, при това деца. Маестрото беше строг и взискателен, но в същото време се отнасяше с нас като със собствени деца. В много отношения ще си остана същото дете, което седеше зад тимпаните си, там, вдясно от вас, и с огромно вълнение преживяваше всеки звук, който издаваше като част от оркестъра. Да си част от нещо такова е велико. Изпитах го и по-късно, но по съвсем различен начин. За огромното дело на маестрото и написаните от неговата ръка страници от музикалната история на нашия град може да се говори дълго, но едва ли е нужно. Струва си да кажа, че той беше човек с ясна представа за собствените си възможности и постижения. Нито веднъж обаче не го чух или видях да се самоизтъква или да се големее пред когото и да било. Друго ценно нещо, което, надявам се, сме научили от него. За маестро Парушев тепърва ще се пише и ще се прави. Концертът тази вечер е стъпка в тази посока. Много ми се иска той да е пореден, а не последен. Защо да не го правим и всяка година? Примерно за Деня на музиката. Да си го пожелаем. Благодаря за вниманието. Приятно слушане и поклон пред маестро Владимир Парушев.